Честит рожден ден, братле! Пожелавам ти много здраве, много щастие, много усмивки, да имаш много поводи за радост, да си винаги така забавен, както до сега, да продължаваш да си добър приятел, както до сега с всички нас, нали? Много те уважаваме, ти го знаеш. Да имаш да не се карате с Натка, защото много често се карате за дребни глупости. И много успех на работното място. Тия ученици да ги строяваш така, както ти се знаеш, да ги веселиш, нали? Да си по-изобретателен, както винаги си го правил. И весело посрещане на новата година. Чао, братле!